Сега към едно от големите музикални събития тук на нашата си сцена. На специална церемония с нощи български музиканти бяха отличени с годишните награди на БГ Радио. За тях гласуваха слушателите на радиото. Празникът се проведе за 16-та поредна година, а негов домакин отново беше Благоевград. Наградата за БГ песен взе Гълъбо на Миро. За БГ посланник 2018, приз който се определя от екипа на БГ Радио, получи мистерията на българските гласове. Миро Гълъбо! След като Гълъбо събра повече гласове от хитовете на Стокила, Скандал, Дара и Криско, изпълнителят на песента на годината Миро излезе на сцената и призова БГ изпълнителите да правят качествена музика, без да се стремят непременно да изкарват хитове. Гълъбо е една добра българска песен, която е много сходна и бих я приравнил към хубавите български хитове. За изпълнител на годината феновете избраха Криско, който обаче не присъстваше на церемонията. Наградата за най-добра певица отиде при Дара. Много благодаря за тази награда, всички мои фенове, да ги къртим. След успешна година с много хитове, Скандал стана най-добрата БГ група. Скандал, боговете! БГ дует на годината станаха Павел и Венци Венци. Светът е много по-широк от към спектъра си, макар че нашите малки дребни сетива не могат да го видят. Това е нашето послание. Категорично статуетката за БГ дебют спечели Папи Ханс, който разби всички класации с парчето си Кекс. Целта ми е да покажа, че няма нужда да се ходи по отъпканите пътеки, че може да се направи абсолютно каквото човек си поиска. БГ албум стана знам на Любо Киров, а Хорът, мистерията на българските гласове, получи приза за БГ посланник. С изпълнение на Телефон на любов, Васил Найденов върна спомена за Тончо Русев, а семейството на великия композитор получи почетна награда. Призът за БГ вдъхновител взе група Ахат, а Благоевград бе удостоен с наградата за град посланник на българската музика.